Знаеш ли, че имало мъж, който живял с мечки? Но един ден се случило нещо ужасяващо. Казал се Тимати Тредуел и прекарал 13 лета сред тези диви хищници в Аляска. Той вярвал, че може да ги разбере, че може да живее с тях и да бъде приет като един от тях през годините. Заснел стотици часове видео, наричайки себе си шепотът на мечките. Хората го предупреждавали. Мечките не са приятели, те са диви и непредсказуеми. Но Тимати игнорирал тези предупреждения. През лятото на 2003 година той отишъл с приятелката си Ейми към обичайния си лагер. Никой вече не ги видя живи на следващия ден. Рейнджери открили разрушен лагер. Камерите били оставени включени и записвали всичко, сякаш природата сама искала да разкаже историята. В кадрите Тимати спокойно се приближава към мечка. Говори и гледа я право в очите. Той вярвал, че може да я контролира, че между тях има разбирателство. После всичко се променя за секунди. Крясъци, хаос, тишина. Експерти казват, че мечката го убила, заедно сами. Част от записа никога не е пускан заради своята ужасяваща реалност. Тредуел вярва, че може да живее сред хищници, но хищниците били на друго мнение. Днес филмите и записите му остават като предупреждение. Човешката самонадеяност срещу природата понякога завършва със смърт.